Да. Чакай да покажем кой е шефът. Кой работи? Кой ще? Ай, то странната приказка. Стига го яй за тази прическа. Като Ивайло... Он е Варненския. Да, той така се постигаш. Така ли стана? Да. Като... Сега аз съм катон някой. Точно като такъв, като... Да, той нали от Варна? Delivery boy на DHL. Добре. Добре, ще спина явно трябва, защото май ставам за такова, за майтап. Живко, панкар да се беше остая, нямаше да бъде. Явно. Ама... Да, прическа беше модерна там, 92-3 година, като вървяха мутрите. Аз още живея в тези времена, бе, човек. Още мутрите. Слушай колко сочно, гледай. Слушай колко сочно. Гледай как излиза вода, гледай. Абсолютно. Гледай, а? Познай каква мръвка ще е това. Така. Айде. Айде, после още. Елена, къде са това